Изрейте ма някакви, аз съм Тенбе, както виждате, това е втория епизод на Asphalt 8 и днес продължаваме да играем и този път ще играем подред и караме със следващото ниво, естествено не срещу онази кола, но ще се караме подред, както казах, и аз тази кола бива кола. Играем с тази кола. А, не, ти говориш, ще играм с тази кола. Да играем с някаква друга кола. Ще играем с аудито, е. Ще играем с аудито хора, докато съберем пари за готина кола. И така, най-по-бързо ми зареди. Миналият епизод, доколкото помня... Доколкото помня, не можахме да победим малния босни, как точно да не стал. Но сега успехи е с направи, за съм разъл време с пъти. Отвратително гадно. Но пък настигаме първия и втория е с... И аз като пълен ретард набих някакви спирачки. Не! Еми хора, не съм да фирма. Чакайте, ще почнем от начало. Ще почнем от начало, защото не започнахме добре. Бягай автобус! Ай ти иначе! Топите автобус и да топят. Айде, чипка! Не! Защо, бе? Защо? Защо, бе? Трябва да се звучи! Ей, са! Правим го! Боже, хора, аз не съм дарек. Ааа!
Гризли, гризли! Печи! Как са печва? Ой, ти отлежа! Gás! Ara, querida, querida! Chiquita! Chamaria Tokyo! Ara! Как ще загубя в Токио, бе? Да, трудно се, как ще загубя в Токио, бе? Стигни се, бе, туни, туни, туни! Стигни се! Как ще загубя Сауди с това в Токио, една звезда? Чакай, за какво ти го как там, бе? Много съм. Които съм изобили тъпото ауди. Хвален по кул хора, той ауди за нищо не става. Да, сега видим сигурно с червената ще ни провърви повече. Тъпо ауди. Ай, сега да видим. Пожелайте ми късмет, хора. Пожелайте ми късмет. Никакъв шанс да ги настигна! Трек сам. И се издам в айтоно. Ух, ти не. Не се да ми. Трета позиция си е моя назад, човек. Ай, ти чуваш ли? Той зад мен, чуваш ли? Трета позиция си е моя. Моя си е, бе. Газе! Печи! А дъд се не видя!
desculpa, estou a gravar. Digo é, digo é. Que é que é? Digo é. Tá só por meio de. Чекайте, что я сейчас задам. Скоро тоже буду тут взлетать, чао.